1001 нощ. С участието на Халит Ергенч, Бергюзар Корел, Търдов Лотун, Джейда Девенджи, Тумри Синджер, Метин Чекмес, Мерт Фират и други. Музика Карач. Сценаристи Илдъш Тунч, Мехмет Билялдеде, Мурат Лютфу и Етхем Яхта. Режисьор Кодрет Сабанджа. Какво си направила? Вкараме в капана си. Боже, как можах да й повярвам? Как допуснах тази грешка? Успокойте се, ще вдигнете кръвно. Как да се успокоя? Как? Не се обажда. Така ли правят кариера? Като се представят за твои приятели и се възползват от изпуснатите думи, ще полудея. Сега пък го изключи. Намери ми телефона на този вестник. Добре. Господин Онур, звъни, госпожо. Не вдигай, но... Кажи, че не мога да говоря, спя, измисли нещо. Добре, добре. Ало, господин Онур? Дай ми майка ми, Фирдевс. Ами, тя сега не може да се обади. Фирдевс, казах ти веднага да ми се обади. Господин Онур, наистина, ще й кажа да ви се обади по-късно. Става ли? Да не се обажда, аз идвам. Какво каза? Идва насам. Госпожо Периде! Госпожо Периде! Госпожо Периде! Накарах ви да дойдете чак до тук толкова рано сутринта, но няма нищо лошо, нали? За съжаление, новините не са добри, госпожо. Събрах документите от сигурни източници. Това е копия на досието му в полицията. Не мога да повярвам. Може ли 2 чая? Единият с лимон. Как е омлетът? Добър ли е? Вкусен ли е? Много. Но не може да замени закуските в Баку. Веднъж отидохме с приятели на едно място. Там ядох сладко от дюли, каквото никъде другаде не съм ял. Ние там го правим с карамфил. Липсва ли ти Баку? Може ли да не ми липсва родината? И на мен ми липсва. Михриван, виж какво. Да отидем двамата в Баку, като туристи. Защо?
Възможно ли е човек да отиде в родината си като турист? Че защо не? Ще правим каквото ни хрумне. Ще отидем където си поискаме. Ще разглеждаме, сякаш сме там за пръв път. Това какво е? Малък подарък. Всеки път, когато го видиш, ще се сещаш колко те обичам. Халдун. Много те обичам, Михрибан. Ти заслужаваш само най-доброто. Благодаря ти. Оказва се, че Халдун Кара не е добър човек, госпожо. Измами, чекове без покритие, фалшифициране на подписи, подправяне на документи, фалшиви банкноти. Всичко, за което се сетите. Добре, но как такъв човек може да се движи свободно? Всеки път се е измъквал. Може би някой го е използвал. Всъщност не се е разхождал съвсем свободно. След последния случай има забрана за пътуване в чужбина. А защо са го освободили? Под гаранция. Проучих фирмата, която му е платила гаранцията. И те не са много читави. Как да кажа сега това на Михрибан? Такива хора причиняват неприятности и на околните. Най-добре ще е, ако Михрибан се отърве от него. Майко! Тя излезе. Майко! Казвам ви, че излезе. Къде отиде? Не знам. Но каза, че онази журналистка я е вкарала в капана си. Друго не каза. Отиде да я търси. Телефонът изключен ли е? Повярвайте ми, стана много лошо. Онази журналистка е била стара приятелка, но въпреки това вкара в капана си госпожа Периде. Какъв капан, Фирдевс? Всъщност майка ми заби нож в гърба. Не говорете така, господин Онур. Бива ли така? Във вестника пише, че Онур Аксал има незаконно дете. Нилюфер как ще погледне приятелите си в очите сега? Господин Онур, моля ви, господин Онур. Господин Онур, Боже мой. Заповядайте, госпожо, с какво мога да ви помогна? Искам незабавно да говоря с Денис Кискин. Госпожа Денис не е тук, замина в чужбина. Лъжете ме. Непременно трябва да говоря с нея. Защо да ви лъжа? Наистина я няма. Тогава ще разговарям с главния редактор. Някой трябва да ми обясни. Момент, госпожо, ще ви заведа в стаята. Сега е на заседание. Дръпнете се. Моля ви, госпожо, почакайте. Спрете. Госпожо! Госпожо Денис, нали бяхте моя приятелка? Това ли е вашето разбиране за приятелство? Как можахте да ми го причините? Не ви разбирам. Що за човек сте? Приде, моля те, успокой се. Нищо не съм ти причинила. Да се успокоя, така ли? Как може да сте толкова неморална журналистка? Толкова сте се променили, станали сте непочтена. А аз ви се доверих. Открих се пред вас. А вие сте направили новина от това. Много жалко. Приде, моля те, да поговорим в моя кабинет. Не, няма да разговарям повече с вас. Станало е недоразумение. Ще го разрешим. Заповядай. Не, господине. Няма никакво недоразумение, освен че аз се доверих на вашата репортерка. Но за това ще плати вашия вестник. Приде, моля те, записите са у мен. Това е тайно от мен записан разговор. Вие се възползвахте от моментната ми слабост. Това ли е разбирането ви за журналистика? За морал? Госпожо Периде, ако сме засегнали такова уважавано семейство като нашето, ще го спра. Вече е късно. Трябваше да мислите за това преди да отпечатате новината. Но това няма да приключи така. Ще си платите. Майка ми, Керем. Представяш ли си? Собствената ми майка. Сигурно има неща, които не знаем. Иначе защо майка Периде ще постъпи така? Нали аз не се отказах от Нилюфер. Приех я, а тя ми се ядоса и сега ми отмъщава. Стига и ти. Може ли така? А сега какво да направя? Да пратя майка си в психиатрия ли? Колкото и да се ядосва, майка ти не би искала името на Аксал да се появи във вестника по този начин. Добре, но това какво е? Сега какво ще правя? Ти няма нужда да се оправдаваш, Онур. Важно е не какво си преживял, а какво правиш сега. Не се разстройвай. Аз не се разстройвам заради себе си.
Тревожа се за дъщеря си. Здравейте. Здравей. Нали не съм закъсняла? Не, седни. Какво стана? Как мина закуската? Много добре. Виж, какво ми подари Халдун. Много е красива. Иска да отидем заедно в Баку, като туристи. Ще отидете... Но господин Халдун как мисли да напусне страната? Какво значи това? Михрибан, аз съм твоя сестра, нали? Знаеш, че не искам да те натъжавам. Шехерезада, какво се е случило? Докато господин Халдун го нямаше, Онур поиска адвокатът да направи проверка. Днес господин Мехмед беше тук. И? Новините не са добри, Михрибан. Какво искаш да кажеш? Добре, повече няма да го въртам. Ще ти кажа. Не може да се има доверие на този... господин Халдун, Михрибан. Това е криминалното му досие. Доста е дебело. Сутринта Онур Аксал излезе гневен от сградата. Не знам къде отиде. От очите му хвърчаха искри. Великите Аксал. Как така не са попречили на публикацията? Майка му го е разказала, тя е източникът на информация. Сега ми е интересно да види физиономията на кралица Шехерезада. Такива публикации могат да унищожат брака й. Не мисля, че ще се случи такова нещо. Но е добре да има сътресения. Така си е написали. Няма да се отърве с обаянието си. Какво говорят във фирмата? Не знам. Не съм говорила с никого. Какво ме интересува, те какво ще кажат? Интересно ми е какво си говорят помежду си. Сложи ухо на вратата и слушай, ти доста си се вживяла. Ако трябва, ще го направя. Какво пък? Затварям вече, може да влезе някой. Хайде, чао. Добре ли си? Добре съм, скъпа, не се тревожи. И без това сърцето ми беше изтинало. Добре, че научих по-рано за това. Здравейте. Добре дошла. Ще ходим, нали? Вие вървете, Шехерзада. Но Вървете. Аз съм добре. Моля ви, вървете. и ти, ела, Михрибан. Не, Шехерзада. Аз ще остана тук. Добре, но ще ми се обадиш, ако се случи нещо. Добре. Вземам си чантата и идвам. Добре ли си? Добре съм. Аз излизам. До скоро. Всичко хубаво. Приятен ден.
Не си изпи чая. Студен ли беше? Не, добър беше. Защо си притеснена? Не съм, няма нищо. Надиде, аз разбирам какво ти е и по начина, по който дишаш. Хайде, кажи ми. Притесних се вкъщи. Всичко ми се струпа на главата. Щом си потисната, защо седим тук? Да се разходим малко. Няма нищо, не си оставя и работата. Че мога ли вече да погледна работа на Диде? Къде искаш да отидем? Не знам. Ако искаш да слезем край брега, после ще седнем някъде и хубаво ще похапнем. Нямаме ли право да се насладим на един ден от живота си, а? Хайде, ставай. Пайдар! Кажете, господин Бурхан. Аз тръгвам. Не ме чакайте днес. Ти се погрижи за магазина. Както кажете, господине. Хайде, Надиде. Да пробваме сега един-два модела, после ще поработя над тях. Стига ни да решим какво искаме. Виж това. Точно като за младо момиче, пък и много елегантно. Да, много е красива. Нилюфер, облече ли се вече? Как изглеждам? Скъпа. Ела. Нилюфер, толкова си красива, че не знам какво да кажа. Отива ли ми? Не само ти отива, приличаш на малка фея. Ще направим полата малко по-изчистена. Ако смятате, че е подходящо, тук можем да направим украса с камъни. Искаш ли? Не знам, ти как мислиш? Да изберем модела, после ще решим. Добре. Мама! Ела. Красивият ми син. Моят любимец вече носи смокинг. Ще те изям. Много си красива, Лилипут. Харесва ли ти? Да. Скъпи, Къде си, скъпа? с Бено доведохме децата да пробват дрехи. Нур, трябва да ги видиш, и двамата са толкова красиви. Добре, радвам се. Скъпи, ти добре ли си? Случило ли се нещо? Явно не си чела вестниците. Днес не съм чела. Какво има? Майка ми е дала интервю на цяла страница. Майка ти? Чакай. Защо? Как защо? За да излее злобата си. Анур, нищо не разбирам. Какво е казала майка ти? Кажи, защо си изнервен? Майка ми... Шехерезада, майка ми е разказала всичко. За нашата връзка с Нил, как сме се разделили, как се е появила Нилюфер. За твоята реакция. Разказала е всичко, за което се е сетила, а те са отпечатали цяла страница. Какво? Какво говориш? Хайде на здраве, Диде. Да ти е сладко. Ето, това се казва живот. От бъркотията вкъщи не можем да се отпуснем. Така е. Грижите нямат край. Трябва от време на време да си почиваме. Колко още ни остава да живеем? Трябва да се насладим на живота. Хайде, усмихни се поне малко. Надиде, кажи ми. Цял ден кръстосваме из Истанбул. Друг път лицето ти грейваше, усмихваше се. Но сега си все замислена. Али Кемал е наел къща за Фюсун в Истанбул. И? Какво толкова? Как така? Те са разведени, Бурхан.
Какво прави разведена жена сама в Истанбул? Да си отива в Кайсери при майка си. Какъв е проблемът? Дъщерите й са тук. Толкова страдаха, че майка им е далече. Сега ще се виждат. Браво на Али Кемал! Най-после е направил нещо правилно. Кое му е правилното? Али Кемал вече е женен за Аху. Докато съпругата му си седи вкъщи, той не се отделя от бившата си. Имат малко бебе. И него ли да не вижда? Не те разбирам. Не може така. Има си правила. Щом са разведени и живеят отделно, трябва да се държат както трябва. Трябва да ти кажа, че тази работа няма да стане. Ти защо си толкова ядосана на Фюсун? Вярно, че беше своенравна, нервна, но по-голямата вина не беше ли на нашия хубавец? Коя жена ще се примири с друга жена? Все пак Фюсун беше добра. Не защитавай Фюсун пред мен. Защо не? Ако ти не беше толкова против Фюсун, нямаше да ни се случи всичко това. Бурхан! Лъжа ли? Докато аз се стараех да ги събера, да не си развалят семейството, ти скочи срещу нея. Сякаш искаше този брак да приключи. Защо толкова настояваше да се разделят? Нещо лошо ли видял Фюсун? Добре, Бурхан, добре. Сега аз излязох виновна за безотговорността на сина ни. Повече не ме питай защо съм потисната. Боже всемогъщи! Къде са соковете? Няма ли ги в турбата? Няма ги. Да не сме ги забравили в магазина. Тук са, тук са. Ето. Браво! Аз не мога да подреди хладилника така добре. Много гладнях. Какво ще вечеряме? Ти няма ли да си ходиш вкъщи? Не ми се прибира. Не може ли да вечерям при теб? Може ли такова нещо? Какво ти седе? Бих ял всичко приготвено от теб, Фюсун. Преди правеше супа топчета, защо не направиш пак? Откъде се сети сега за супа топчета? Не знам, прияде ми се. Майка ти също я правеше много вкусна. Майка ми е прочута с тази супа. Добре, ще ти направя. Дръж това. Кога ще вечеряме? Госпожа Надиде каза да не я чакаме за вечеря и момичетата хапнаха след училище. Няма ли нищо за ядене? Има пълнени тиквички да ги стопли ли? Има и пържени. Знаеш ли какво ми се яде? Един миш-маш с много лука и ше. Веднага ще ти направя гани. Наистина ли ще ми направиш? Супер, може ли да е с 5 яйца? Не, нека са 6. Не са ли много гани? Защо всички заедно ще ядем? По 2 яйца на човек. Тоест... Какво става? Какви яйца ще правите по това време? ще правим миш-маш. Ще ядеш каквото има, гани. Не отваряй работа на момичетата. Един миш-маш не е проблем. Теб не те питам. Вие си вършете работата. Какво има? Защо постоянно тероризираш хората? Виж какво. Тук не е бащината ти къща. Не може да поръчваш каквото си поискаш. И аз си гледай работата. Аз съм снахата в тази къща, разбрахте ли? Аз съм съпругата на Али Кемал. Ще става това, което аз кажа. Аз съм снахата в тази къща, разбрахте ли? Ще става това, което аз кажа. Боже мой. Много ми липсваш, Фюсун. Виж, Али Кемал, ние сме разведени. Добре, ти си баща на децата. Винаги можеш да идваш да ги виждаш. Винаги си добре дошъл.
но друго не може. Вече си женен за друга. Това беше голяма грешка, Фюсун. Това не знам. Но сега у дома те чака твоята съпруга. Казвам ти, че много съжалявам. Защо не разбираш? Тя ме принуди. Попаднах в капана и бях отчаян. Подлъгах се. Животът ми се състои само от грешки. Но вече съм решил. В най-скоро време ще се разведа с Аху. Какво? Искам отново да сме едно семейство. Искам ти отново да ми станеш жена. Какво говориш, Алекемал? Това са глупости. Говоря сериозно, Фюсун. Вече казах и на майка ми. Хайде, сядайте. Ти яш, Гани. Бива ли така? Хайде. Чудесно изглежда. Внимавай, пари. Изгорих си устата. Ох, устата ми гори. Много е горещо. Браво! Значи напразно съм приказвала. Много се заяждаш, Аху. Чудно нещо. Изумена съм. Толкова си нахален, Гани. Добре си се настанил в тази къща. Какво говориш? Ако имаше поне малко достоинство, отдавна щеше да си отидеш от тук. Аху! Но не, къде ти? Нито ти, нито сестра ти имате достоинство. Сестра ти не я ли изгониха от този дом? Ти като какъв живееш тук? Но тук е хубаво, нали? Тате носи, мама меси. Гани, не я слушай, храни се. Гани! Изглежда все пак имал малко достоинство. Ти си ужасна. Ужасна си. Виж какво, няма да говориш така с мен. Гани, да не би да я послушаш и да се тръгнеш от тук. Всъщност тя е права, Ише. Какво правя аз в този дом? Не говори глупости, Гани. Хайде, довиждане. Гани, не си отивай. Айше. Ще полудея. Как може една майка да причини такова нещо на сина си? Умът ми не го побира. Ти разговаря ли с майка си? Не, когато отидох при нея, тя беше излязла. Отишла в редакцията и там вдигнала скандал. Не стои мирна. Въобще не се спира. Добре. Виж, ясно е, че жената я е подмамила. Наистина хвърли Онур. Един син може ли да се отрече от майка си? Но тя ме принуждава да го направя. Бива ли така? По-добре да помислим какво ще правим. Имам една идея. Стига, скъпа, какво има? Нищо, няма нищо. Ще ми мине. Случва се понякога. Хайдела. Скъпа моя малка сестрички. Чаят ви? Господин Онур ме търси. Кажете, господине. Разбира се, удобно е, веднага идвам. До скоро. Какво има? Господин Онур иска спешно да отида. Какво се е случило в този час? Свързано е с онази статия. Приятна вечер. Приятна вечер. Развалих ви вечерта, извинете ме. Няма нищо, скъпа. Всичко хубаво. Керем, не искам нищо да кажа, но наистина съм ядосана на Бурак. Виж само Мелек как се чувства. А ти защо не ми вдигаш телефона? Защото не искам да говоря. Но аз искам да говоря. Не говори глупости, Бурак. Моля те, Сезен. Няма какво да си кажем, не разбираш ли? Напротив, има. Виж, Бурак, това няма да стане. Да не се измъчваме на празно. Какво значи няма да стане? Сезен, аз не изживявам сам тази любов. Добре. И тя е като пролета. Ще дойде и ще отмине. Не.
Любовта ме застигна, но не ме отмина. Няма да отмине. Защо не искаш да разбереш, Борак? Нито аз мога да живея твоя живот, нито ти моя. Не. Отмина модата на приказките, че ние сме хора от различни светове Сезен. Остави вече тези приказки. Не, ти знаеш, че това е вярно. Не става, Борак. Защо не разбираш? Няма такова нещо. Истината е една. И тя е, че аз много те обичам. Ще ти го докажа. Ще видиш. Но те моля да ми дадеш възможност за това. Моля те. Добре дошли. Къде са момичетата ни, Мет? В стаята си, госпожо. Случило ли се нещо? Не питайте. Гани си отиде. Къде отиде? Ахо каза много тежки думи на Гани и той си отиде. Какво му каза? Ако имаш достоинство и чест, няма да останеш в тази къща и без това, сестра ти. Добре дошли! Ти тук ли си? Отби се да види Бурчин. Каза, че е гладен. Какво ти е? Защо си намръщен? Защото вкъщи си получих заслуженото. Посочиха ми вратата. Какво значи това? Какво? Изгониха ме. Какво? Новата ти жена ме изгони. Какво говориш? Как така ще те изгони? Коя е тя? Каза ми, не те ли е срам да живееш в дома на хората, които изхвърлиха сестра ти на улицата? Гани, не обръщай внимание. Права е, како. Аз какво правех там? Какво значи това? Аху, къде се намира? Ставай, Гани, отиваме вкъщи. Благодаря ти, Али Кемал, но аз повече няма да отида там. Али Кемал, къде отиваш? Ти кого си изгонила от този дом? Никого не съм изгонила, татко. Казах му две приказки, а той се нахвърли отгоре ми. Унижи ме пред прислугата. Виж какво, злоупотребяваш търпението ми. Стига, върви се на мястото. И кое е моето място? Аз не съм ли законната съпруга на Али Кемал? А той пък е един съпруг. Колко е часа? А него го няма, нали? Стига. Бурхан, моля те, успокой се. Онзи готованец се настанил в къщата, обслужват го като принц, а после снахата е длъжна да търпи упреци. Ахо, къде отиваш? Щом не знаете къде е синът ви, тогава няма да знаете и аз къде съм. Надиде! Предупреждавам те. Накрая ще убия някого. Ела, седни. Ела. Добре, господин Онур. Веднага се заемам. Извинявай, че те накарах да дойдеш тук в този час, но и ти осъзнаваш спешността на ситуацията. Няма нищо. Приятна вечер. Приятна вечер. Донесох ви чай. Добре ли сте, госпожо? Не мога да си отворя очите, Фирдевс. Ще се обадя на господин Онур. Не дей, не го безпокой. Госпожо Периде, пинете една глътка. Моля ви, госпожо, само една. Одеколон, дай ми одеколон. Не мога да си вдигна главата. Веднага, веднага. Слушам, Фирдевс. Господин Онур, госпожа Периде е зле. Какво? Трябва веднага да дойдете. Добре, Фирдевс, ще уредя нещо. Добре, чакам ви. Какво има? Майка ми била зле. Какво е? Нищо и няма. Ало.
Добър вечер, господин Айхан. Извинете ме, че ви безпокоя по това време. Имам една молба към вас. Майка ми не била добре. Бихте ли отишли при нея? Да. Добре, много благодаря. Очаквам да ми се обадите. Защо сядаш? Защо не? Нали изпратих лекаря? И мислиш, че това е достатъчно? Няма ли да отидеш? Защо да отивам, Шехерезада? Майка ми не ми е майка, а сякаш ми е враг. Това, което направи тя, не са го правили и враговете ми. Сега ми се прави на болна. Онур, ако не беше сериозно, Фирдевс нямаше да се обади. Изпаднала е в криза на съжаление. Да не би да не я познавам. Скъпи, тя ти е майка. Трябва да отидеш. Трябва. Каквото и да е, но тя не би ти навредила съзнателно. Хайде, скъпи. Хайде заради мен. Заповядай. Благодаря. Хайде, усмихни се. Не мога, много ми е мъчно за Мелек. Те са големи хора, Бено. Така е, но момичето страда, не виждаш ли? Аз още в началото казах, че на Борак не може да се разчита. Той витае из облаците. Много е лесно да кажеш, аз ви предупредих. Какво имаш предвид, Бено? Ти твърдиш, че който сам падне, не плаче. Но не е ли жалко за сестра ми? Знаеш, че не съм казал това. Направих каквото можах. Да не би аз да съм виновен. Нали ти ми каза да намеря баща си и да се погрижа за сестра си? Сега пък аз ли излязох виновна? Обяснявам ти колко страда сестра ми и как сърцето ми се къса за нея, а ти вместо да ме подкрепиш, ме обвиняваш. Браво, Керем. Много ти благодаря за разбирането. Бено. Къде е онази? Къде е Ахул? Горе ли е? Всъщност, ти къде беше до това време? Изгонила е Гани от къщи, майко. Може ли такова нещо? Стига вече. Край! Ахо излезе. Как така излезе? Къде е отишла по това време? Щом ти не си стоиш вкъщи, естествено, че няма да знаеш къде е жена ти. Да върви по дяволите. Вземи се в ръце, Али Кемал. Омръзна ми да оправяме след теб. Всичко, което правиш, ни се стоварва на главите. Бъди мъж! Мъж! Сърцето на баща ти няма да издържи повече. Майко. Живея като пленница, Оя. Омръзна ми вече. Но все пак си успяла да излезеш, нали? Пак добре. Мъжът ти не каза ли нещо? Че той не е вкъщи. Кой знае къде е? Не разбирам, що за брак е това? Що за съпруг е той? Такива неща се случват в брака. Всичко беше до подписването. Много настояваше, докато ме убеди. А сега дори не ме поглежда. Този път направих нещо различно. Стана супер. Най-много пих. Пи, ще ти се оправи настроението. Останаха ли зелени маслини? Сигурно са в шкафа. Ако не виждаш края на брака, ще вземеш мерки. Нали си заделяш пари? Спестявай за всеки случай. Само ако ги познаваше. Следят си работата. Държат сметка за всеки грош. Много са вкусни. Ще отида да си измия лицето. Стана ми топло. Не плискай се, скъпа, банята е там. Надуми главата тази жена. Оправя се, скъпа. Напразно се стараем. Този брак не върви. Запомни го от мен. От тези Евлия Оглу няма да измъкнем нищичко. Не сте надявай напразно. С Евлия Оглу няма да се получи. Но това момиче ще свърши работа. Какво имаш предвид? Всичко. Ахо е красива, млада, свежа е. Не мога да повярвам. Колко бързо си промениш плановете. Бели планове за черни дни. Скъпа, винаги трябва да имаш резервен план в живота.
Хайде на здраве. Кръвното е високо. Дадох и успокоително. Тази нощ ще се успокои, но утре трябва да я прегледаме в болницата. Не можеше да се вдигне главата, докторе, значи заради това е било. Не се тревожете. Но я наблюдавайте тази нощ. Ако има нещо... Дали да не я заведем още сега? Не, няма нужда. Да не я измъчваме с пътуване. Да си почине, да се отпусне. Утре сутринта пак ще дойда. Благодаря ви. Всичко хубаво. Благодаря. Онор дойде ли? Отвън не говори с лекаря. Простете ми, Шехерезада. И на вас казах много лоши неща. Заправете това сега. Починете си. Лекарят каза, че няма нищо тревожно. Само малко ти се е повишило кръвното. Онор, извинявай. Всичко унищожих. Изложихме се. И ти, и аз. Не смея да те погледна в очите. Аз нали съм твой син? А ти си ми майка. Каквото и да сториш, ти си ми майка. Не исках да стане така. Попаднах в капан. Споделяхме си проблемите. А виж тази жена какво е написала. Добре. Не се тревожи повече. Аз съм тук. Благодаря. Да ви е сладко. Това е нещо временно, Мелек, повярвай ми. Борах ще осъзнае грешката си. Не мисля така, госпожо Севал. Борах съвсем открито ми каза, че вече не ме обича. Всъщност никога не ми е казвал, че ме обича. Мелек, много бързо се предаваш. Не можеш да спечелиш любовта, без да се бориш за нея. Но аз съм засегната, госпожо. Не е в моя стил да кажа на Борак, откажи се от онова момиче да продължим нататък с нашата връзка. Не мога. Обичаш ли Борак? Оказа се, че го обичам. При това много. Тогава няма да се отказваш. Това е негово временно увлечение, повярвай ми. Предполагам, че тя е различна, не е като другите. Може пак момичето да се откаже от сина ми. Така трябва да е. Иначе Борак не би се интересувал от такова момиче. Ти обаче не се отказва от борбата. Аз също те подкрепям, не го забравяй. Никога не бих одобрила връзката на Борак с това момиче. Никога. Никога. Добро утро. Добро утро. Ела седни, закуската е готова. Не трябваше да прекарвам нощта тук. След кърва ми много ще се ядоса. Но ти не беше в състояние да си тръгнеш. Толкова пиче. Припаднала съм и нищо не помня. Ами, доста уиски те обърна. Ти май доста си пиваш, ухо. Браво на теб. Не е така. Пих едва за трети или четвърти път. Хайде седни, наливам ти чай. Трябва веднага да си тръгвам. Благодаря. Сега има да приказват. Ще кажеш, че си останала при приятелката си. Какво лошо? Хайде, ела най-напред закуси хубаво, после ще си дръгнеш.
Минете напряко през площад тунел. Знаете пътя, нали? Ако не да ви обясня. Ако ми обясните, ще го намеря. Бурак? Аз много не познавам този район. Нали бях в Америка? Тук всичко се е променило. Какво правиш? От сутринта те чакам. Ти наистина много закъсня. Късно излезе за работа. Хората постоянно идваха да ме питат дали съм свободен. Казвах им, че имам клиент. Не е лесно да караш такси. Сигурно си полудял. Какви ги вършиш? Бурек, сериозно говоря. И аз съм сериозен. Карам такси. Не говори глупости за Бога. Какъв е този спектакъл? Какъв спектакъл? Говорих с хората на спирката. Казаха, че търсят шофьор. И днес започнах работа. Печеля си хляба. Вършиш големи глупости. За какво ти е да работиш като шофьор? Значи на теб не ти харесва. Заради теб съм готов всичко да направя, Сезен. Къде отиваш? Подмина го. Отиваме към плажа. Стига глупости. Зави, тук слизам. Отиваме на плажа да си говорим. 100 пъти ли да ти го кажа? Няма за какво да си говорим. Няма. Има и при това за много неща. Боже. Гледай напред, че ще се блъснеш някъде. Какво да правя? Не мога да откъсна поглед от очите ти. Аз отивам във фабриката, тате. Ти първо намери жена си. Работата няма да избяга. Това така не става на Диде. Фюсун никога не е постъпвала така безсрамно. Стига вече, Бурхан. Сега много се те цениш, Фюсун. Я не е ли така? Виж я тази. Това вече не е семейство. Виж какво. Направи нещо и се сдобри с Гани. Доведи го дома. Добре, тате. Лека работа, Бурхан. Нали ви казах, Аху ще ни накара да плачем за Фюсун? Вещица успя дори Гани да изгони от къщи. Господин Бурхан ще кипне от тях. Ще стане страшно, щом Аху се върне. Къде ли отишла? Не знам. Нимет, хайде дъще, оправете стаята на Букет и Бурджу. Тук аз ще се оправя. Добре, госпожо. Седни. Добро утро. Какво ме гледате? Казах добро утро. Сине, накъде вървят нещата? Дръж се като съпруг. Жена ти посред нощ отиде някъде. Не се ли интересуваш къде е била, какво е правила? Да ходи където иска, майко. Не ме интересува. Али Кемал, все едно не съм го чула. Ако мислиш пак да се жениш за Фюсун, забрави. Така да знаеш. Но защо, майко? Къде си, Аху? Какво значи тази твоя постъпка? Какво толкова? Отидох при една приятелка. Унесохме се в приказки и останах там. Аху, вече прекали. Виж себе си. Ти си семейна жена. Не може да правиш каквото ти дойде на ум. Семейна жена ли? Къде е съпругът ми, майко? Къде? Той да си ходи където иска, а пък аз да седя тук. Така ли? Първо кажи на сина си да изпълнява съпружеските си задължения, че въобще не ме е докоснал. Аху! Милостиви Боже, какви са тези приказки? Щом сте ме приели без желание и при всяка възможност ми натяхвате, че съм нежелана снаха, тогава ще ми търпите капризите. Ако искаш да останеш омъжена, внимавай какво правиш. Ясно ли е? Така ли? Заплашваш ме с развод ли, майко? Това не е заплаха. Аз ще се разведа с теб, Аху. И аз се стигни малко. Ще видиш. Ти доведе нещата до тук, Аху. Вече дори и аз не мога да те спася.
Добре, казвай каквото ще казваш. Закъснявам за работа. Бурак, моля те, не усложнявай всичко и без това ще ми е трудно да те забравя. Сезен! Не виждаш ли, че всички са против нас? Сезен! Ще нараним толкова много хора. Да приключим. Сезен, ще ми слушаш ли? Да се разделим и да забравим. Млъкни и ме слушай. Чули? Ще се омъжиш ли за мен? Какво? Не ти позволявам да кажеш не. Шехерзада участва в международен конкурс. Знаеш, че с проекта Sky Tower спечели наградата на фондация Халид Мона. Няма да се очудя, ако и сега спечели. Какъв е проектът? Център за зимната олимпиада в Словения. Нали и Словения кандидатства? Правят конкурс за голям комплекс. Шехерзада участва в него. Започнала ли е проекта? Почти го е завършила. Остават само подробности. Но да си остане между нас, никой не знае. Приятелката ми пак ще направи нещо страхотно. Моля те, би ли взела последния вариант на азиатските коли? Разбира се. Благодаря. Ало? Како Михрибан, днес тук ли ще обядваш или навън? Няма да излизам. Ще правя поръчка за храна, да поръчам и за теб. Благодаря, още не съм гладна. Ти искаш ли нещо, Бени? Не искам. Добър ден. Здравей, Михрибан. Здравей. Как си? Благодаря, добра съм. Може ли да поговорим? Сега съм заета. Трябва да поговорим. Няма ли да ме отделиш няколко минути? Сега не е моментът. А кога ще дойде моментът? Не вдигаш телефона. Виж, дойдох лично до тук, а ти не казваш нищо. Халдон, моля те, остави ме, ще ти се обадя. Да не се опитваш да се отървеш от мен. Пусни ми ръката. Не си играй с мен, Михрибан. Аз не съм дете. Халдон, Какво правиш? Пусни я! Защо се бъркаш, бе? Тръпни се. Да излезем да се разберем. пусни ме. Каза ти да я пуснеш. Ти още ли се бъркаш? Пусни ми ръката. Няма да те оставя без да говорим. Каза ти да си вървиш. Каза ти да си вървиш, чули? Върви си, не чуваш ли? Върви си. Пусни ме. Каза ти да си вървиш. Гани, какво правиш? Пусни го! Ненормален, опитва се на сила да отведе кака Михрибан. Госпожо Шехерезада, мога да ви обясня. Веднага излез от тук. И повече няма да търсиш Михрибан. Съжалявам. Но аз... Ние разбрахме кой си ти. Много добре знаем какво си правил в миналото. Сигурно има недоразумение. Няма никакво недоразумение. Сега веднага излез от тук. Не ни принуждавай да викаме полиция. Ще ти изгори гаранцията. Жалко. Много жалко. Шехерзада. Спокойно. Тази как е? Много е красива. Ще ти отива? Наистина ли ти харесва? Избрах и за теб, Оя. Харесва ми, но е много скъпа. Моята кредитна карта вече плаче от глад. Виж за какво мислиш. Нали сме заедно? За кога ще пазя моята кредитна карта? Не, вземи я за себе си. Какво повече да си взимам? Няма да изнеса магазина я. Прав си. Виж, това е за теб. Добре. Скъпа, занеси и това при другите. Много ти благодаря. Кафето поне ще е от мен. Браво, бе, какво говориш? Общо 1275. Много излете. Не, това е нищо. Още колко неща ще си купим. Искате ли на изплащане? Не, миличка, какъв смисъл има само за тези неща? Вие си знаете. Бихте ли въвели пин-кода си? Кой ще ти следи извлечението от сметките при изплащането? Тази вноска, онази вноска, човек се обърква. Права си.
Извинете, няма потвърждение за картата ви, госпожо. Какво значи това? Опитайте пак. Правилно ли въведохте кода? Да? Направете го отново. Съжалявам, отхвърля я. Но това е картата на Бурхан Евлияоглу. Аз съм негова снаха. Това нищо не означава, госпожо. Според мен, вие правите нещо погрешно. Защо аз да греша? Явно има проблем с картата ви. Тогава какво ще правим? Може да се обадите в банката на ето този номер. Съжалявам, Шехерезада. Няма нужда да ми се извиняваш. Без причина ти докарах проблеми. Не се разстройвай повече. Този човек не го заслужава. Това не го очаквах от него. Жалко. Как съм могла така да се заблудя? Значи нищо не разбирам от хора. Не се обвинявай. Хората са различни. Някои по-късно разкриват истинската си същност. Според мен стана добре, че разбра още в началото. И все пак се срамувам. Ти не си направила нищо, че да се срамуваш. След толкова страдания ти помисли, че си намерила добър човек, но излезе друго. Ти нямаш вина за това. Забрави го вече. Хъпни нещо, не си докоснала храната. Какво има? Позволяваш ли ми? Не, въобще не се старай. Гани, моля те, позволи ми да погледна. Не искам. Не искам да ме докосваш. Защо не разбираш? Гани, моля те, не дей така. Не искам нищо от теб. Имаш право, Гани. Не искам да се оправдавам, но повярвай, нямах лоши намерения. Така ли? Кълна се. Да, знам, много глупаво постъпих, но аз само исках да накарам Юсуф да ревнува, не да те обидя. Но номерът ти не мина. Юсуф не те ревнува, а пък аз те намразих. Повярвай, Гани, нямах намерение да те нараня. А не си ли помислиш, че може да се влюбя, да се привържа към теб, докато ти проявяваше интерес към мен, за да правиш номера на гаджето си? Не се сетих за това, но после го разбрах. Наистина. Всичко свърши. Гани, моля те, сега единственото ми желание е да се сдобрим, но не мога да го искам от теб. Нямам право на това. Не казвам да ми простиш, но те моля поне да не отказваш помощта ми. Ще ги попитам какво означава да ми блокират картата. Успокой се, Ху. Не мога. Какво е това? Стига вече. Аз да не съм Рубиня. Това бе единственото нещо, което едва успях да измъкна от тях. Може би има грешка. Какво значи една карта за великия Бурхан Евлияоглу? Няма никаква грешка. Знам защо го е направил. Защо? Защото си купих малко злато с картата. Злато? Какво да правя? Още от първия ден разбрах, че не може да се вярва на това семейство. Когато взех картата на Али Кемал, отидох и си купих малко злато. Добре си направила. Знам ли какво ще направят тези маняци? Утре в други ден ще ме изгонят без да им мигна окото. Да пази Господ, не говори така. Ти все пак бъди внимателна. Защо да внимавам? Мина времето на доброто поведение. Станах за смях пред продавачките и касиерките. Не обръщай внимание. Сърдити ли сме още? Защо да сме сърдити? Какво ще спечелим от това? Дойдох чак до магазина ти, а ти не ме почерпи едно кафе. Човек черпи дори напълно непознатия. Ти... Имаш право. Както винаги си права. Момче, 2 кафета с малко захар. Добре, господин Бурхан. А ти не си ли гладна? Очаквах да ме попиташ. Ето, питам те. Гладна ли си? Благодаря, яла съм. Добре. А ти обядвал ли си? Да, обядвах. Само дето не изпитах никакво удоволствие от яденето. Тогава до вечера ще си хапнем с удоволствие.
Дано да не ни се провали намерението. Дано. Само да не ни сполети неизлечима болест. Другото се оправя. Оправя се. Но нашият живот отминава. Така ли трябваше да изживеем дните си? Не говори така, Бурхан. Не се сърди на съдбата, ние поне сме здрави. И отношенията ни са добри. Права си, Надиде. Все още, когато се видим, сърцата ни разцъфват пролетни цветя. Има ли по-голямо щастие от това? Ти пак отиде твърде далеч, Бурхан, за Бога. Най-много се боя да не легна в земята преди да съм ти осигурил спокойствие. Преди да си се наситила на живота. Дай Боже дълъг живот. Ахо? Браво, татко! Не ви стига, че ме унижавате вкъщи. Сега заради вас станах за смях и навън. Вкъщи прислугата, в магазина продавачките се подсмихват зад гърба ми. Какво има, Ахо? Как разговаряш с баща си? Той много добре знае защо говоря така. Виж какво, дръж се прилично. Приличие ли? Фамилията ми е Евлияоглу. Дори да не искате, аз съм Евлияоглу. Не може така да не ме зачитате, като ми блокирате картата. Аз съм ви снаха, а не Рубиня. Боже, дай ми търпение, Боже. Ахо, млъкни. Ще замълча, ако татко си развържи кесията. Стига вече, не говори. Къде ще носите парите, които спестихте от мен? В гроба ли? Ах, ти никаквица такава. Жалко за теб. Извинявай. Ало? Да, аз съм. Слушам ви. Сериозно ли говорите? Не е някаква грешка, нали? Сигурни сте? Добре, благодаря. Много ви благодаря. Всичко хубаво. Какво имаше, Херезада? Добра ли е новината? Да, много хубава новина. Хайде. Господин Огур, нали знае, че програмата ще протече изцяло както ние искаме? Разбира се, господин Онур знае. Тъй като не искам да има никакви изненади. Не се тревожете, всичко ще бъде под контрол. Господин Огур ви е благодарен, че сте избрали точно неговата програма. Няма опасност от изненадващ въпрос или нещо, което да промени определение от вас ред. В колко часа ще дойдат? И аз ще дойда с тях, ще бъдем при вас най-късно в 8. Добре, благодаря. Всичко хубаво. До скоро. Как си, тате? Добре съм. А ти къде беше? При Фонда, нали е болна? Как е тя сега? Добре, доста по-добре. Хубаво. Татко, да не си плакал? Не съм, скъпа. Защо? Очите ти са зачервени. Не знам. Не съм забелязал. Сигурно е пролетна алергия. Дори и така да е. Седни. Ще се проблека преди да отида на работа. Онзи безделник е напуснал апартамента. Така ли? Не си ли видяла? Не, сигурно се изнесъл, докато съм била на работа. Ти не се срещаш с този тип, нали? Не, тате. Сезен. Моля те, татко, дори и не знаех, че се изнесъл, сега го научих от теб. Добре, дъще. Щом така казваш. Как е? Добре
стои тази риза? Фантастично. Стига, Шехерезада, питам дали стои добре. Добре. Прекрасно е. Мамо! Ти защо още не си се облякал? Защо се обличаме? Кой ще идва у нас? Ще дойдат от телевизията. Всички трябва да сме елегантни. Ясно. Затова Леля Гюлджан сресва косата на Нилюфер. Да, хайде, Тичо, и ти да се приготвиш. Какво правиш, Бено? Взимам книги. В това състояние ли? Да. Бременна си, а вършиш такива неща. Не исках да те безпокоя. Бено, излагаш на опасност и себе си, и бебето. И то, за да не ме безпокоиш. Какво правиш, скъпа? Защото си ми сърдита, нали? За това, че сестра ти и брат ми се разделиха. Скарани сме за това, че Борак има глупава връзка. Значи сме си врагове. Браво на нас, Бено. Всъщност, така е в брака. Как да ти обясня значението на семейството, което създадохме? Как да ти обясня, че за мен на този свят няма нищо по-важно от теб и нашето бебе? Няма и да има. Повярвай ми. Да не би аз да казах на Сезен, върви се, влюби в Борак. Какво да направя, за да върна Борак при Мелек? Добре, Дженгис, ще ме вземеш след половин час от Кея. Само не закъснявай, разбрали? Хайде. До скоро. С кого разговаряш? Няма значение. Пак ли кроиш нещо? Да. Виж какво, погледът ти отново е трескав. Нали няма да направиш някоя глупост? Каква глупост, скъпа. Напротив, много е вълнуващо. Ако искаш и ти ела с мен. Не мога, имам друга работа. Ти си знаеш. Да, моля те, не се впускай в опасни игри, ще изгубиш. Моята разумна приятелка, ако няма опасност, може ли да има удоволствие? Още ли не сте готови? Аз съм готов. Нилюфера ти? И аз. Добре. Косата е така добре ли? Браво, Гюлджан, много е хубава. И на теб ти харесва, нали? Да. Почакай. Къде са ти диадемите? Да сложим тази. Сега стана още по-добре. Заповядайте. Хайде да влезем. Заповядайте. Майко! Добре, че дойде. Не издържам вече на техния тормоз. Какво искат от теб? Какъв им е проблемът? Само ако знаех. За тях аз нямам никаква стойност. Омръзна ми животът. Почакай. Няма да се предаваш така лесно. Ще разберем какъв е проблемът. Стига толкова. Върви. Нериман, добре дошла. Не съм дошла за добро, Лелю. Какво има? Не си разваляй спокойствието, батко Бурхан. Само 2 думи ще ти кажа. Щом си се вдигнала чак от Кайсери и идваш ненадейно по това време на вечерта, сигурно ще кажеш нещо много важно. Може ли да седна? Защо говориш така, Нериман, разбира се. Хайде, говори. Какво ще ни казваш? Не е ясно моята дъщеря каква е в тази къща. Снаха ли е или окован затворник? Виж, Нериман. Първо, не може да влизаш така в тази къща с ръце на хълбука. Второ, не може да държиш сметка на по-възрастните от теб. Първо бъди по-възпитана и се научи да разговаряш. А след това... Още от първия ни ден в тази къща вие унижавате мен и дъщеря ми. Още колко да търпя мълчаливо този турмоз? Нериман, няма нужда да викаш.
Дъщеря ми насила ли ви стана снаха? Какъв ви е проблемът? Бързо си забравила как дъщеря ти ни стана снаха. Ние се срамуваме от този проблем, а ти въобще не се срамуваш. Какъв човек си ти? Така значи, не стига, че стана жертва на сина ви, а ми е длъжна да търпи тормоз и мъчения. Боже, дари ме с търпение, моля те. Спокойно, Бурхан, успокой се. Въпреки всичко, ние приехме дъщеря ти за наша снаха. Примирихме се с направеното от нея, но тя не седи мирна. И какво прави? Мили Боже, нима искаш аз да ти го кажа? Има нещо, щом мърмориш. Твоята дъщеря не зачита нито млади, нито стари. Не се съобразява с реда вкъщи и си позволява твърде много. Тя купува кюлчета злато с кредитната карта на мъжа си. Прекарва нощта навън. Без да се обади на никого. Нищо не казва. Да изброявам ли още? Но... Ахо, ти мълчи. Какво да прави, като ви се свиди една кредитна карта? Всеки би се възползвал. Ясно. Вие от дума не разбирате. Очевидно говоря на празно. Не, батко Бурхан, не се измъквай така. Този въпрос трябва да го уредим и да стигнем до решение. Какво искате вие двете? Какво? Кажете открито. Искам да се държите с дъщеря ми, както подобава на снахата на Евлия Огло. Виж, дъщеря ти не е достойна снаха на Евлия Огло. Щом не ти харесва, взимай си я и си вървете. Бурхан. Така ли? Добре, ще я взема и ще си отидем. Но това си има цена. Щом сте готови да платите, и вълкът си, и ягнето цяло. Вие нямате свян. Защо да се срамувам? Разводът няма да ви излезе толкова ефтин, колкото сватбата. Въобще не се и надявайте. Моля ви, престанете. Какви са тези приказки? Какъв е този пазарлък? Ако ви устройва... Затвори си устата. Стига. Ще ме уморите. Аз се качвам горе на Диде. И ти не слушай повече тези усойници. Жалко. Майка и дъщеря превърнаха къщата ми в ад. Добре, вървете. Да започваме ли, господин Онор? Да започваме. Благодаря ви, че избрахте нас, господин Онор. Моля ви. Разбира се и на вас, госпожо. Освен това съм длъжен да ви благодаря, че ни приехте в своя дом. Моля, смятаме, че в домашна обстановка ще бъде по-удобно. Добре сте решили. Заедно с госпожица Мелек подготвихме план за програмата, подходящ за вас. Мелек е несравнима в работата си. Благодаря. Сигурен съм, че ще се получи приятен разговор. Домът ви е много уютен. Освен това имате чудесен вкус. Само компютрите ли ще вземем? Да. Те са доста. Оплакваш ли се? Не, толкова по-добре. Оборудването за теб, хард-дисковете за мен. Ясно. Хайде, побързай. Добре. По-тихо. Не забравяй лаптопа. Щастливата и успяла госпожа Шахерезада. Да видим утре сутринта каква физиономия ще направи. Добър вечер.
Днес наши гости са уважаемите членове на семейство Аксал, чието професионални успехи, наред с личния им живот, занимават от време на време пресата. Онур Аксал, Шехерезада Аксал и двете им чудесни деца, Каан и Нилюфер. Здравейте! Здравейте! Добър вечер. Кажи здравейте, Лилипут. Здравейте! Тази вечер сме на гости на семейство Аксал. Те ни приеха в своя уютен и щастлив дом. И така, господин Онур, обществеността следи с интерес вашия живот, както и живота на много известни семейства. Анулирането на вашата сватба предизвика голям интерес. Но виждам, че в семейния ви живот всичко е наред. Така ли е? Да, в миналото имаше някои проблеми, но те останаха зад нас. Ние с моята съпруга предпочитаме вместо да се връщаме към миналото, да гледаме към бъдещето. Семейството ви постоянно расте. Каан, синът на госпожа Шехерезада, от първия брак и вашата... Да, и дъщеря ми Нилюфер от бившата ми годеница. Лилипут. Колко сте щастливи. В близките дни ние ще затвърдим нашето щастие, като направим сватба. Това е удивителна новина. Чудесна идея да направите сватба с двете си деца. С трите. Моля? Ще направим сватба с трите си деца. Очакваме трето дете. Преводач Мануела Даскалова. Тон режисьор Михаил Михайлов. Режисьор на дублажа Яна Янева. Ролите озвучиха артистите Татяна Захова, Ани Василева, Симеон Владов, Николай Николов, Тодор Николов.